Някакъв сваляк си говори с една мома в бара. Сега ще те черпя една биричка, да се поотпуснеш малко. Нищо няма да ме черпиш. После продължил той, ще заведа на ресторант, за да се поотпуснеш още повече. Никъде няма да ме водиш. По-късничко ще отиде у дома да пием още по едно и ще те сипе още 2-3 уискита. Нищо няма да ми сипиш. И после ще правим секса тебе. Никакъв секс няма да правиш. И няма да си сложен презерватив. Ще си сложиш. Един човек се завърнал от екскурзия в Индия. Срещнал се със свой приятел и си говорят двамата. Аз като бях в Индия, един шаман ме научи да правя хипноза, да чета мисли и разни такива неща. Ади бе, казал другия. Можеш ли да го докажеш? Казал, мога. И му посочил от срещния блок. Виждаш ли, казва, терасата на 6-тия етаж. То казал, да, виждаме. След малко ще излезе един човек. Ще го хипнотизирам да си хвърли телевизора от 6-тия етаж. След около 15 минути, действително на терасата излиза един мъж, държи в ръцете си някакъв радиокастофон и със все сила го запраща през терасата и крещи към тях. Колко пъти ще ти казвам, че нямам телевизор, бе, кретен с кретен!